Или трапа, нали, но опитай ходжат. Крещи повече като те ходжват, за да спивам хънтера. Няко крещя достатъчно. Спри ледрито, като има един фаербол, той ще спридам наистина и почне да го спава с тия машинства. Мене. Е, върху мене беше трапа, трапа беше върху мене. Спивам за те, спирам ти съм. Крила и това смисля. Има поле, има поле. Не го каза Ники. Да, сори. Каунтър спел има, убиви, убиви. Бъбо. Аз не спел. Окей, тук съм малко вълна работа. Трапно съм. Вийте бързо. Скочи, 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 скочи. Диспавам, диспавам, диспавам. Можеш да ходиш, Ники? Можеш да ходиш за гол? Трябва ми да прокне. Аз имам 7 секунди. Правам поле. Няма да стане сигурно. Спрехме, да. Мислях пиер, мислях пиер. Добре, спадам долу. Лайн върват. Не, мене ме лайва. Контр спел има, контр спел има. Трапаме никто. Хори фай, хори фай. Трикът на ходж. Саус, убивай Саус. Стъната е вишамана. Пирал ти сега. Не, лупаме. Какво ме рутна по дяволите? Губиме много в момента. Бият по мене в живота. Ще падна долу. Готов съм за демидж. Ще седем спони до дип. Тънтър ме дебне за трап принципно. Полиморфна те. О, флайм сет, найс, много бърбър. Бей гол, бей гол. Права поли, има поли. Убиваме се, убиваме. Тринкет на. Не може да стигна. Ходжа мене фул. Бъбълвам сигурно тук. Трап. Конта спел има конта спел. Не, няма. Не, Мите, защо не бъбъл на по-рано? Защото просто почти има лош. Бягай назад ми, бягай назад, бягай назад. Уоу! Той е Кирлан, да виждеш? Да. Може да отидеш за гол? Тръгвам за гол. Тръгвам. Не, нямам ходж, хорифай, после питах, хорифай на хорифай. Ходж, аз ходж. Грамма хам. Футрап, нобрекс, нобрекс, футрап, нобрекс, футрап, нобрекс, ник бокш. Крос по никой не набих. Кирна те, убивам. Убивай. Ей, Ребека, ако трябва. Може би се бекаме, да. Аз имам 27 секунди до инсигнал. Имат ходжета и всичко. Изтеглете се, води спеклист. Дай ми фридъм. Фридъм ли си? Точно съм слово. Падам долу, падам долу. Ходж. Не мога. Не, спърсвай, бед по тебе, мани. Пирнах! Това е гол! О, не знам, че спея да продължа обаче. Би трябва да спея. Спряхме. И ще го оставим сна. Саунсът е. Продължи го. Не мога. Ребюк. Не, шорк. На мен сега ще има поле на джина. Трикът на. Вижте, къде си там? До шамана точно. Е, леко, Ники, бегаш. Мутнаха ме. Бягам назад. Влизи на трап. Ники, имаш ли бок? Не, ще кайт на бок. Имаш ли бок да знам? Ники? Да. Може би ще бокаш ми. Бокай. Това е много лош в момента. Може да направим гол? Имам супер много дейч. Давид, Уайвенстинг, да. Да, имам гол. Имам възможност за гол. Аз правя поле. Да, имам. Промър... Не стана. Тринкет на. Спирме го. Найс. Слава съм го на всякакъв файт. Много съм добър. Ебри, спринай го на тринките и го слава съм на всякакъв файт.